И здравейте хора, в днешният епизод ще играем на FNAF 4. Видях, че под миналото видео имам коментар и ще си го получи веднага, както съм обещала. Продължаваме първа нощ. Нека да видим. По-добре е за вас, не дайте да гледате, ако ви е страх. И почваме нощ 1. Така да ви обясня малко. Отваряме вратата. Така, когато отворим вратата, чуваме дали има дишане. Ако няма дишане, значи тогава ще светнем. Отиваме до вратата и не бързаме да святкаме. Така, има и опция, ако чуем дишане, натискаме Shift и затваряме. Ето така, така. Отзад също има. Тук не трябва да се връща, отиваме тук. Чуваме за дишане и тогава святкаме. Ако чуем дишане, натискаме Shift и затваряме. Добре, няма тук. Да видим там. Тук рядко има, но за всеки случай отново. Така, отиваме назад да видим. Тук няма никой. Супер. Добре, отиваме тук. Няма никой. Супер. И също да ви кажа благодаря за 10 сабскрайбъра. Много съм ви благодарен и шервайте с приятели тези видеа. Няма много никой. Тази нощ малко ще е по-скучно, но ще я минем. И ще получите втора нощ в следващия епизод. Ако това видео събере 5 лайка, получавате и втория епизод. Тук може би чух, не съм много сигурен, но по-добре да затворим, за да не правим рискове. Добре. Може и да няма, но просто ми се причу. Супер, 2 часа. Пак това е като обикновената до 6. Не съм сигурен, но така. Може би не знам дали ще дойде някой, защото все пак това първа нощ се води най-лесна. Няма никой отново. Чудващо. Три часа без никой да дойде, но това все пак отново повтарям е първа нощ. Вижте, може да се затваря. Така, слушаме, няма никой. О, видяхте ли го това? Това беше защото на това легло отзад не трябва да се струпват. Извинявайте, че така прекъсвам, но трябва да чуем. Тук не трябва да се събират много на едно легло, защото става лошо. Все пак, когато затворя вратата, трябва да се задържи поне 5 секунди, за да може да си тръгне. Тук затваряме. Мисля, че чух. Чакай, какво? О, да, видяхте ли го? Хора, видяхте ли го това? О, не, става лошо. Ето, видяхте ли сега, че се беше събрало едно? Извинете. Тук няма, очевидно. Отиваме там. Няма тук. Отиваме при онзи, ако... Няма го. Супер. Нека тук. Няма. Добре. Оглеждаме там.
и виждаме отзад в леглото. Добре, беше събрал едно. Отивам. Така, затваряме. Няма никой тук. Извинете, малко звук. Така, можем да се връщаме. 5 часа, още 1 час такъв, не истински, но 1 час в играта. Няма... хората кажат, тази нощ е малко по-скучна, защото няма никой. Видяхме само на ето тази врата. Тук видяхме там Фокси или не видях точно кой беше. Да, хора. Това беше, не го чух. Аз не се стреснах, защото съм играл и тази игра преди. Хора, не можахме да мине първа нощ, за съжаление, защото това е игра за слушане и аз не съм много по това, така че това ще е край на епизода. Може да се абонирате за канала, да праснете 5 лайка набързо и да качваме втория епизод, където ще се опитаме да минеме първа нощ, защото тук за слушане не съм толкова добър в това. И до следващият път.